Футболен клуб Кюстендил не допусна изненада срещу тимът на Банско в последният кръг от югозападната трета лига. Кюстендилци спечелиха с 3-1 и заслужено се наредиха на второто място в крайното класиране. Въпреки че двубоят на стадион Осоголо започна кошмарно за домакините, момчетата на Николай Николов показаха, че са по-стойностият отбор и стигнаха до пълен обрат. Гостите откриха резултата в петата минута, когато за нарушение на Евгений Зумбюлев в наказателното поле главният рефер Любослав Любомиров отсъди ДУСПА. Борислав Хазуров не сбърка от бялата точка, давайки преднина на Банско от 1-0. Отговорът на домакините дойде много бързо и само 4 минути по-късно след центриране на Мартин Газиев в наказателното поле, Виктор Мицаков с глава прати топката във вратата за 1-1. След изравнителното попадение, кюстендилци натиснаха и създадоха доста главоболя за отбраната и вратарят на гостите Хуго Гомеро. В 26-та минута Виктор Мицаков отправи удар в наказателното поле, но блестящата намеса на Гомеро запази резултата непроменен. Домакините решиха изхода от мача още в началото на второто полувреме. В 55-та минута Виктор Анастасов бе изведен в наказателното поле и с прехвърлящ удар направи резултата 2-1. Само 5 минути по-късно кюстендилци стигнаха и до трети гол. След центриране в наказателното поле, Боян Стойнев беше оставен непокрит на далечната града и от 2 метра насочи топката във вратата. До края домакините контролираха изцяло събитията на терена. В заключителните минути чисти положения пред вратата на противника пропуснаха Александър Александров и Цветелин Стоичков. Кюстендилци заслужено триумфираха и направиха щастливи близо 1000 зрители на стадион Осоголо. Играчите на Николай Николов получиха купата и сребърните медали от секретарят на Зоналният съвет на Българския футболен съюз Николай Маденов. В церемонията му партнираше и председателят на областният съвет към Българския футболен съюз Евгений Йорданов. Футболен клуб Кюстендил, Николай Маденов връчва купата на Боян Стойнев и това е радостта на футболистите в синьо за второто място в Югозападната трета лига. Напълно заслужена радост. Изключително щастлив бе старши треньор на домакините Николай Николов, който поздрави футболистите си за цялостното им представяне в шампионата. Всички сме щастливи от постигнатото. Съжаляваме, че не можахме да вземем първото място, но нали, тук вече трябва да поздравим отбора на Марек, че след като сме с равен брой точки, значи са по-добри в директните двубои. Нормално е. Първи са, поздравявам ги за успеха, пожелавам им успех в по-горната дивизия. Ние сме така доста щастливи от това второ место, защото това означава, че сме надградили през годината от миналата година. Ще се радваме и за бъдеще да надграждаме нашия отбор. Има ли нещо, за което да съжалявате? Имаше двубои, които спокойно могахте да стигнете до победа в тях, но пък в крайна сметка и си спознах. Това са нормални неща в футбола. Имаше, така виждате, че ние играхме през цялото време честно, коректно. Всеки един двубой момчета с труци го постигаха. С много събераздаване, с много футболни моменти. Има нормални неща са това, някои мач да не се получат нещата. Така че отново ги поздравявам, момчета, между другото. Нека така се радват на това нещо, което са направили. На полувремето бяха връчени благодарствени писма и плакети от футболен клуб Кюстендил за кметът Петър Пълнов, председателят на Общинския съвет Иван Андонов и началникът на областта дирекция на МВР в Кюстендил Илиян Стамбулиски. В останалите срещи от последният кръг в Югозападната трета лига се получиха следните резултати. Ботев и Хтиман Рилски спорти Самоков 2-1. Марек Дупница Вихрен Сандански 2-0. Балкан Ботевград Надежда Доброславци 4-1. Слимнишки Герой Велбаш Кюстендил 6-1. Пирин Разлог Перун Кресна 2-1. Беласица Петрич Чавдар Етрополе 3-1. Оборище Панагюрище Пирин Гоце Делчев 1-0. И Левски Чепинци Гранит Вадая 3-1.